Добър ден, здравейте, дами и господа! Бих желала първо да ви поздравя сърдечно за 15-годишната успешна и целенасочена дейност в подпомагането на италианското предприемачество и малките и средни предприятия в България. Италия е страна на иновациите, но тя ражда успешни бизнес идеи, защото пречупва новите тенденции през призмата на дългогодишни традиции, експертиза в производството и услугите. Както в миналото, така и днес, италианските продукти са синоним на качество и дизайн, защото те постоянно биват развивани с визия и въображение. Италианският модел е много подходящ за България, където традициите и изобретателността също вървят ръка за ръка. Както в Италия, така и у нас се развиват индустриални и иновационни зони и бизнес инкубатори. Един от последните примери е новият техпарк в София, първият истински мащабен стратегически проект на държавата, фокусиран върху иновациите, науката и технологиите, който съвсем скоро ще бъде открит. Освен физически екосистеми, проспериращия бизнес се нуждае и от дигитални такива, и по този начин обмяната на опит и достъп до продукти и услуги минава през границите. Благодарение на единния цифров пазар, чието финализиране е един от основните ми приоритети като евродепутат, фирмите ще могат да достигнат 500 милиона потребители в цяла Европа. А това ще допринесе и ще се отрази на икономиката с над 400 милиарда евро, внесени към брутния европейски вътрешен продукт само за една година. Сега, до този момент само 7% от малките и средни предприятия продават в чужбина, а целта е на новото законодателство, по което ще работим тук в Брюксел, е да развием пълния потенциал на иновативните бизнес идеи в Европа. В следващите години ще постигаме все по-голяма свързаност благодарение на така наречените интернет на нещата, Internet of Things. Всичко от аналоговия и цифровия свят да можем да бъде направено съвместимо. До 2020 година 30 милиарда устройства ще бъдат свързани и ще работят съвместно. По този начин тази по-тясна виртуална комуникация между хората и вещите ще предостави нови платформи за бизнеса и ще доведе до нови темпове на развитие. За мен е важно страни като нашите да бъдат не само в крак с тези процеси, но и да водят в новите тенденции. Кофиндустрия, като най-голямото сдружение на фирми в Италия, подпомага обмяната на опит и насърчаване развитието на новите технологии. За България, изграденото партньорство с успешни италиански компании подкрепя развитието на предприемаческата общност, което е изключително важно за страната. Бих искала да пожелая успех на кандидатите, за да можем да продължим заедно с вас устойчивото развитие на търговските връзки между България и Италия и да засилим конкурентоспособността на нашите пазари. На добър час и до нови срещи следващия път, не във виртуалния свят, а на живо.